Съветвали ли са ви някога да поливате доматите с мляко срещу мана? Или пък да подхранвате краставиците с мая за хляб за буен растеж? Сигурен съм, че да. Тези бабини рецепти се предават от поколение на поколение и ни изглеждат като мъдрост, трупана през вековете. Но какво ще кажете, ако ви кажа, че половината от тези съвети не просто са безполезни, а направо вредят на реколтата ви? Днес ще направим истинска ревизия на вашите лехи. Ще разгледаме 20-те най-популярни народни метода и ще отделим зърното от плявата. Ще бъдете шокирани, като разберете кои рутинни действия всъщност съсипват вашите растения и кои, напротив, са истинско съкровище, което може да замени скъпата химия. Гледайте до край и вашата градина ще ви бъде благодарна. Откъде всъщност идват всички тези народни рецепти? Много е просто. Преди 100 години нашите прабаби не са имали достъп до съвременни фунгициди, инсектициди и комплексни торове. Използвали са това, което им е било под ръка – пепел от пещта, билки от ливадата, остатъци от кухнята. Чрез метода на пробата и грешката те са намирали решения, които все пак са помагали в борбата с вредителите и болестите. Някои от тези методи са били базирани на верни наблюдения. Например, алкалната среда на пепелта наистина пречи на развитието на някои гъбички. Но много други рецепти са се родили от грешни представи за биологията на растенията. Хората са действали по аналогия. Маята вдига тестото, значи и растенията ще дръпнат от нея. Днес обаче имаме науката, която може да ни каже точно какво се случва в почвата и вътре в растението. И точно от тази научна гледна точка днес ще оценяваме мъдростта на предците. Пригответе се, някои от разкритията ще бъдат наистина неочаквани. И така, мит номер 1, който е истински хит по градинарските форуми – поливането на растенията с мляко против фитофтора. Звучи много екологично и безопасно. Логиката на съветниците е следната. Млечно-киселите бактерии уж създавали защитен филм върху листата и потискали развитието на гъбичките. На екрана в момента виждате типичен доматен храст, поразен от фитофтора. А сега си представете, че го напръскваме с млечен разтвор. Какво всъщност ще се случи? Млякото е чудесна хранителна среда. Но не само за полезните бактерии, а и за вредните, включително за саждивата плесен. Вместо да защитите растенията, ще получите лепкави листа, покрити с черен налеп, който ще пречи на фотосинтезата. Освен това, нито една сериозна научна работа не е потвърдила ефективността на млякото срещу фитофторозата. Това е чисто самовнушение. Белтъчният филм, дори и да се образува, ще бъде отмит от първия дъжд. Така че, по-добре изпийте млякото сами, а за борба с фитофтората използвайте доказани биопрепарати или медсъдържащи средства. Това е чиста измислица и ето го първият ефективен метод. Това, разбира се, е дървесната пепел. Тя не е просто някаква сажда, а истинска съкровищница от полезни елементи. За разлика от всякакви съмнителни методи, ползите от пепелта са научно доказани. Само си представете какво съдържа тя – калий, фосфор, калций, магнезий и още над 30 микроелемента. Нещо повече, всички те са в лесно усвоима форма за растенията. Пепелта е превъзходен калиево-фосфорен тор, който е любим на доматите, пипера, картофите и зелето. Тя спомага плодовете да станат по-сладки и да издържат повече време при съхранение. Освен това, пепелта има силно алкална реакция. Това означава, че тя отлично неутрализира киселинността на почвата. Ако имате кисела почва в градината, добавянето на пепел е един от най-добрите начини да подобрите нейната структура и pH баланс. И да, тя наистина помага в борбата с някои гъбични заболявания, като например килата по зелето, тъй като гъбичките не виреят в алкална среда. Но е важно да запомните – използвайте само пепел от чиста дървесина, а не от изгаряне на буклук или педече. И разбира се, не прекалявайте, за да не направите почвата прекалено алкална. Още един много популярен гост в нашите градини, за който ще говорим, е хлебната мая, или както я наричаме, маята за хляб. Подхранване като с мая.
казват ни, и ние веднага тичаме да разтваряме пакетчетата в топла вода с захар. Смята се, че дрождените гъбички стимулират коренообразуването и обогатяват почвата. Звучи логично, нали? Но всъщност това е един от най-вредните митове. Нека изясним защо. Маята е жив организъм. За да функционира, тя активно изсмуква от почвата калий и калций. Тоест, когато поливате с този разтвор, вие не подхранвате растенията, а точно обратното, създавате дефицит на жизнено важни елементи. Растенията буквално започват да гладуват. Кратковременният скок в растежа, който някои градинари забелязват, се дължи на отделянето на въглероден диоксид, който стимулира почвената микрофлора. Но този ефект е много кратък, докато вредата от извличането на калий и калций е дългосрочна. Представете си го така. Все едно сте поканили шумна компания вкъщи, която е изяла цялата храна от хладилника ви и си е тръгнала. На растенията, след тази помощ, хич няма да им е лесно. Затова забравете маята като тор или подхранване. Това е просто един мит. Нека да видим следващото средство, което работи безотказно. Това е извлекът от коприва или така нареченият зелен тор. Докато пепелта дава калий и фосфор, копривата е преди всичко лесноусвоим азот, който е жизнено важен за бързия растеж на зелената маса в началния етап от развитието на растенията. Представете си голям бидон, напълнен до 2/3 с прясна коприва и залят с вода. След седмица-две ще получите концентрирана, макар и не с най-приятния аромат, течност. Този извлек е богат не само на азот, но и на желязо, калий и витамини. Разреден с вода в съотношение 1:10, той се превръща в отлична подхранка за краставици, зеле и домати в началото на техния растеж. Това е истинска жива вода за растенията. Процесът на ферментация обогатява извлека с полезни микроорганизми, които подобряват структурата на почвата. Важен съвет: не използвайте извлека от коприва за лук, чесън и бобови култури. Те не понасят излишъка на азот. В останалите случаи това е абсолютно работещ, безплатен и изключително ефективен метод. Нека сега да разгледаме домашната аптечка – йодът и зеленката. Съветват ги да се добавят към водата за поливане, уж за да стимулират завръзите на доматите и краставиците, както и за дезинфекция. Една капка йод на кофа вода и реколтата ви е гарантирана. Звучи като магия, нали? Но всъщност това е много опасно заблуждение. Йодът, подобно на хлора, е халоген. В високи концентрации той е токсичен за растенията и потиска развитието на почвената микрофлора. Растенията си набавят необходимите им микродози директно от почвата. Като добавяте йод изкуствено, рискувате да причините химическо изгаряне на корените и да унищожите полезните бактерии. Що се отнася до зеленката или така нареченото брилянтно зелено, това е анилинова боя с антисептични свойства. Но ефектът изтърки върху гъбичките, които поразяват растенията, е доста съмнителен. За сметка на това, много лесно можете да навредите както на самото растение, така и на почвата. Представете си, че се опитвате да лекувате главоболие, като се поливате с зеленка. Горе-долу същото правите и с вашите насаждения. Оставете си аптечката за лична употреба, а за градината използвайте специализирани препарати. Да се върнем към наистина работещите методи. И това е настойката от лучени люспи. Средство, което нашите баби са ползвали от векове, и то не случайно. Лучената люспа е истинска съкровищница от полезни вещества. Тя съдържа рутин, който укрепва кръвоносните съдове, но в нашия случай той заздравява клетъчните стени на растенията, като ги прави по-устойчиви на болести. А най-важното – люспите съдържат фитонциди, летливи вещества, които са пагубни за много вредни микроорганизми и прогонват някои насекоми. Настойката от лучени люспи е отлично средство за профилактика на гъбични заболявания, както и за борба с листни въшки и паякообразни акари в началните етапи. Представете си паяжинен акар върху лист на краставица. Напръскването с такава настойка създава за него направо несносни условия. Приготвя се лесно. 1 литров буркан, люспи се залива с 2 литра гореща вода, оставя се да престои 2 денонощия, прецежда се
и се разрежда с вода в съотношение 1:2. Това е едновременно леко подхранване и отлична защита. Един напълно работещ и безопасен метод. Още един кандидат от домашната аптечка е калиевият перманганат, известен още като хиперманганат. Използва се за какво ли не – обеззаразяване на семена, стерилизация на почвата, борба с болести. Но тук нещата са доста по-сложни. Да, перманганатът е силен окислител и мощен антисептик. Той наистина убива патогените, но той унищожава и цялата полезна микрофлора. Когато изливате този яркорозов разтвор върху лехата, вие на практика стерилизирате почвата, превръщайки я в мъртва пустиня. На екрана виждате как под микроскоп животът кипи в една капка здрава почва. А сега си представете, че всичко това загива. Възстановяването на почвения микробиом отнема изключително дълго време. Освен това, марганецът в големи количества е токсичен за растенията и води до подкиселяване на почвата. Използването на калиев перманганат е оправдано само в един случай – за предсеитбено обеззаразяване на семена с концентриран разтвор. Но да поливаш земята с него, това е варварство. Има много по-щадящи и ефективни биопрепарати за обеззаразяване. Така че този метод го изпращаме в категорията условно работещ, но повече вреден, отколкото полезен. Иларе Дойч. Ето един метод, който гарантирано работи и е изключително полезен. Става дума за засаждането на турта тагетес по периметъра на лехите и в междуредията. Тези ярки и непретенциозни цветя не са просто украса на градината. Те са истински санитари. Кореновата им система отделя в почвата специфични вещества, тиофени, които са токсични за много почвени неприятели, най-вече за нематодите. Нематодите са микроскопични червеи, които поразяват корените на картофите, доматите, ягодите, нанасяйки огромни щети. Представете си корени, покрити с възелчета и подутини. Това е резултатът от тяхната дейност. И така, туртата ефективно пречиства почвата от тази напаст. Освен това, миризмата им е неприятна за много летящи вредители, като луковата муха и зелевата пеперуда. Есента растенията турта не е нужно да ги изхвърляте, а можете да ги накълцате наситно и да ги заровите в почвата. Това ще я обогати с органични вещества и ще продължи лечебния и ефект. Просто, красиво и изключително ефикасно. Горещо препоръчвам. Солта е бяла смърт. Тази фраза я знаем още от деца, но по някаква причина я забравяме, щом стъпим в градината. Един от най-абсурдните бабешки съвети е да посипваме плевелите с сол или да поливаме лехите с солен разтвор, уж за да стане цвеклото по-сладко. Да, солта наистина ще убие плевелите, но ще убие абсолютно всичко друго. Солта причинява така нареченото засоляване на почвата. Молекулите на натрия и хлора изместват полезните елементи от почвения комплекс, като калций и магнезий. Структурата на почвата се разрушава, тя става плътна, непропусклива за въздух и вода. Растенията в такава почва не могат нормално да усвояват вода и хранителни вещества, дори да ги има в изобилие. Това явление се нарича физиологична суша. Представете си човек в пустинята, който умира от жажда до буре, пълно с солена морска вода. Точно същото преживяват растенията в засолената почва. Възстановяването на такава земя след това е изключително трудно. Затова никога, при никакви обстоятелства, не използвайте сол в градината. Това е 100% вреда. Сега да обърнем внимание на защитата от листни въшки. Тук народната мъдрост ни дава едно изпитано и работещо решение – разтворът от обикновен сапун. Защо това действа? За разлика от много други митове, тук имаме ясно физическо обяснение. Листните въшки, както и повечето дребни насекоми, дишат през микроскопични отвори по тялото си, така наречените дихалца. Сапуненият разтвор, щом попадне върху вредителя, образува тънък филм, който запушва тези дихалца. Насекомото просто се задушава. Представете си мъничка въшка, покрита с сапунена ципа. Тя няма никакъв шанс. Този метод е напълно безопасен както за растенията, така и за хората. Важно е да използвате точно обикновен домашен или зелен сапун.
без излишни аромати или добавки. Обикновено 100 до 150 грама сапун се настъргват и се разтварят в 10 литра топла вода. Пръскането трябва да е много старателно. Стремете се да покриете долната страна на листата, където обикновено се събират колониите от листни въшки. Разбира се, срещу масови нашествия този метод може да се окаже недостатъчен, но като превенция и средство за борба в ранните етапи, той е отличен. Следващият мит е за борбата с охлювите и плужеците. Много хора вярват, че счуканите яйчени черупки, разпръснати около растенията, създават непреодолима бариера за тези мекотели. Логиката е, че острите ръбове на черупките уж нараняват нежното коремче на плужека. На екрана виждате как плужек пълзи по острието на нож. Това не е монтаж. Тялото на плужека е покрито с плътен слой слуз, който го предпазва отлично от порязвания. За него вашата черупка е просто малки неравности по пътя. Той лесно ще преодолее такова препятствие и ще стигне до вашата зеле или хоста. Многобройни експерименти на градинари-ентусиасти, които са заснели нощните приключения на плужеците, потвърждават това. Яйчените черупки, разбира се, са полезен източник на калций за почвата, но трябва да се внасят като брашно, за да се разградят по-бързо. Но като средство срещу плужеци, това е абсолютно неработещ метод. Не си губете времето, но какво наистина работи срещу охлювите? И тук народните методи дават своя отговор – горчичен прах. Ето това охлювите наистина мразят. За разлика от черупките, горчицата действа химически. Тя дразни покритието на мекотелите и те всячески избягват контакта с нея. Ако разпръснете сухия горчичен прах като пръстен около растението или поръсите между редията, това създава доста ефективна бариера. Разбира се, след дъжд ще трябва да го подновите. Още по-ефективно работи пръскането на растенията с разтворна горчица. Около 100 грама прах се разтварят в 10 литра вода, оставя се да престои за няколко часа и се пръскат листата, особено долната им страна. Охлювите няма да ядат листата, намазани с този лютив сос. Освен на охлювите, миризмата на горчица не е приятна и за много други вредители. Това е безопасен, евтин и наистина работещ начин да защитите реколтата си от тези лакоми мекотели. Така че сменяме черупките с горчица. Нека разгледаме още един домашен метод – използването на утайка от чай като тор. Много хора изсушават използвания чай и го добавят към саксиите с тайни цветя или разсад. Смята се, че това е чудесно органично подхранване. Всъщност, хранителните вещества, които остават в тази утайка, са съвсем минимални. Тя не дава никакъв значим принос към храненето на растенията. Но това е само част от проблема. Основната вреда е другаде. Влажната чайна утайка, поставена в саксия или сандъче с разсад, е перфектна среда за развитието на плесени и гъбички. Освен това, гъбните комарчета или сциариди просто я обожават. Това са онези дребни черни мушици, които започват да се роят над растенията ви. Техните ларви живеят в почвата и могат да повредят нежните корени на разсада. Представете си, че сами си създавате инкубатор за вредители, при това точно на перваза на прозореца. Така че ползата е нулева, а вредата е съвсем реална. Използваният чай е най-добре да отиде в компоста, където наистина ще бъде полезен. Но не го използвайте за подхранване. Това е просто мит. Сега ще поговорим за мулчирането и по-конкретно за използването на стърготини. Този метод предизвиква много спорове, но при правилен подход работи отлично. Мулчирането представлява покриване на повърхността на почвата, за да се запази влагата, да се потисне растежът на плевелите и да се подобри структурата на почвата. Стърготините се справят прекрасно с тази задача. Слой стърготини с дебелина 5 до 7 см не позволява на влагата да се изпари бързо и предпазва корените от прегряване. Но тук има един много важен нюанс. За разграждането на пресните стърготини, почвените бактерии използват голямо количество азот, който те отнемат от растенията. В резултат на това, растенията започват да страдат от азотен глад, пожълтяват и се развиват лошо. За да избегнете това, стърготините трябва да бъдат предварително подготвени. Те или се компостират в продължение на 1 година,
или преди употреба се поливат с разтвор на азотен тор, например карбамид. Могат да се използват и стари, престояли и вече потъмнели стърготини. Ако спазвате това правило, стърготините са прекрасен, евтин и работещ материал за мулчиране, пръскане с Кока-кола срещу листни въшки. Звучи като виц, но този съвет се върти в интернет от години. Привържениците на метода твърдят, че ортофосфорната киселина в напитката разяжда покритието на насекомите. Нека обаче погледнем това от гледна точка на здравия разум. Кока-колата е преди всичко огромно количество захар. Като напръскате растенията с този лепкав сироп, вие създавате идеална среда за развитието на чернилка, т.е. съждива гъбичка. Листата ви ще се покрият с черен налеп, който ще запуши устицата и ще наруши фотосинтезата. Освен това, сладката миризма ще привлече мравки във вашия двор, а те, както е известно, са пастирите на листните въшки. Те ги защитават от хищници и ги пренасят на нови растения. Тоест, опитвайки се да се преборите с въшките, вие всъщност създавате още по-комфортни условия за тях и привличате техните съюзници. Що се отнася до ортофосфорната киселина, нейната концентрация в напитката е твърде ниска, за да навреди на въшките, но е напълно достатъчна, за да повреди младите листа. Това е един абсолютно безумен и вреден мит. Един метод, който е в основата на биологичното земеделие и работи безотказно, е използването на сидерати. Сидератите са растения, които се отглеждат не за реколта, а за подобряване на почвеното плодородие. Най-често това са синап, фацелия, ръж, овес или бобови култури. Как точно работи това? Представете си голата земя след прибиране на реколтата. Тя е податлива на ерозия, а хранителните вещества лесно се отмиват. Когато засеете сидерати, вие я покривате с зелен килим. Тяхната мощна коренова система разрохква почвата, извлича хранителни вещества от по-дълбоките й слоеве и подобрява структурата й, като я прави боцеста и въздухопропусклива. Когато сидератите пораснат, те се окосяват и се заравят в горния почвен слой. Там зелената маса загнива, обогатявайки земята с органика и азот, точно както най-добрият оборски тор. Освен това, някои сидерати, като например синапът, отделят вещества, които потискат растежа на плевелите и прогонват вредители, включително телени червеи. Това е изключително мощен инструмент за възстановяване и обогатяване на почвата, който е известен от дълбока древност и потвърден от съвременната агрономия. Още един странен съвет – да слагате червени тухли под корените на тиквичките или тиквите. Смята се, че тухлата се нагрява от слънцето през деня, а през нощта отдава топлина, като така топли растението. Звучи уж логично, но нека се замислим. Топлинният капацитет на една тухла е пренебрежимо малък. Тя ще изтине буквално за половин час след залез слънце. Не може да окаже никакво съществено влияние върху температурата около един голям тиквен храст. Това е все едно да се опитваш да стоплиш стая само с една свещ. Да, ще има малко локално затопляне на почвата под тухлата, но това е капка в океана. Много по-ефективно за задържане на топлината е да се използва мулчиране с тъмни материали или покриване с агротекстил. Този мит най-вероятно се е родил от простото наблюдение. Тиквените растения растат по-добре в топла, добре затоплена почва. Но тухлата тук играе чисто декоративна роля. Няма никаква практическа полза от това действие. Това е безобидна, но абсолютно безполезна измислица. А сега да поговорим за содата. Независимо дали става дума за хлебна или калцинирана сода, тя наистина може да бъде много полезна в градината, стига да я прилагаме разумно. И този метод наистина работи. Основното й приложение е в борбата с бръшнестата мана. Това е гъбично заболяване, което се проявява като бял налеп по листата на краставиците, тиквичките, дори и розите. Гъбичката, причиняваща бръшнеста мана, не понася алкална среда. Разтворът от сода, една супена лъжица калцинирана сода и малко сапун на 10 литра вода създава алкален филм върху повърхността на листата, което пречи на спорите на гъбичката да покълнат. Това е отлично профилактично средство. Важно е да се знае,
че содата не лекува силно засегнати растения, а именно предотвратява разпространението на болестта. Трябва да започнем пръскането веднага, щом забележим първите признаци. Също така, слаб разтвор от сода може да се използва за намаляване на киселинността на почвата, но това трябва да става много внимателно, за да не прекалим. Така че содата, при правилна концентрация и за конкретна цел, си остава ефективно и ефтино народно средство. Един от най-старите и изпитани съвети за справяне с ягодовия хоботник са така наречените примамки или заблуди. Ягодовият хоботник е дребен брамбар, който снася яйцата си във все още неразцъфналите цветни пъпки на ягодите. След това пъпката изсъхва и пада, а щетите могат да бъдат огромни. Нашите предци са забелязали, че рано на пролет, докато почвата все още е студена, тези брамбари търсят светли и топли предмети, в които да се скрият. Именно на това наблюдение се базира и целият метод. В най-ранна пролет, преди да започне цъфтежът, до ягодовите лехи се поставят бели парцали, дъсчици или дори топчета памук, напоени с нещо ароматно. Представете си, току-що събудилият се хоботник търси къде да се подслони и попада право на такава примамка. На сутринта просто трябва да съберете тези заблуди, заедно с попадналите в тях вредители и да ги унищожите. Разбира се, това няма да премахне цялата популация, но значително ще намали броя и, при това по най-екологичния начин, без никаква химия. Този метод изисква търпение и постоянство, но наистина дава резултат, особено ако се прилага на по-малки площи. Да завършим нашия анализ с още един вреден мит. Всичко натурално е полезно. Често градинарите изливат върху лехите си какво ли не – местни отпадъци, рибни бульони, вкиснали супи. Логиката е проста. Това е органика. Тя ще изгние и ще стане тор. Но това е огромна грешка. Подобен вид органични остатъци, докато се разлагат в почвата, привличат купища вредители. Миризмата примамва мухи, които снасят яйца, и скоро се появяват личинки. Тази миризма ще привлече и плъхове, и мишки. Освен това, мазнините, които се съдържат в бульони, създават водонепроницаем филм по повърхността на почвата, което нарушава газообмена. Започват гнилостни процеси, които унищожават корените на растенията и полезната микрофлора. Представете си леха, превърната в зловонно бонище. Нищо хубаво не може да израсне там. Всички кухненски органични отпадъци трябва да отиват само в добре организирана компостна купчина, където протичат правилните ферментационни процеси. Да изливате това направо върху лехите означава да вредите на градината си. Запомнете това правило. Стигнахме до края. Разгледахме 20 популярни бабини метода. Както виждате, светът на градинарските съвети изобщо не е еднозначен. Установихме, че на пръв поглед безобидни неща, като подхранване с мая или мляко, всъщност могат да нанесат сериозна вреда, буквално тровят почвата и лишават растенията от хранителни вещества. Разбрахме, че солта е абсолютно табу за всеки градинар, а зеленката и йодът принадлежат на аптечката, не на лейката. От друга страна, се уверихме в невероятната сила на прости и достъпни средства. Обикновената коприва се превръща в еликсир за растеж, пепелта от печката в комплексен тор, а лучените люспи и тагетесът стават надеждни защитници на реколтата ни. Основният извод, който трябва да направим е: не вярвайте сляпо на всеки съвет, дори и да е тестван векове наред. Важно е да разбирате какви процеси стоят зад едно или друго действие. Мислете, анализирайте и проверявайте информацията. Само тогава вашата градина ще бъде наистина здрава и плодородна. Благодаря ви, че изгледахте това видео до край. Ако ви беше полезно, не забравяйте да натиснете бутона "Харесвам" и да се абонирате за канала ни, за да не пропускате нови разкрития и работещи съвети. А сега въпрос към вас. Кои бабини методи използвате? Кое проработи при вас, а кое се оказа пълна глупост? Споделете опита си в коментарите. Нека създадем най-голямата съкровищница от проверени градинарски знания.